Да я заметит тайну просто провокатор, не така леко тя се посрещу и не така леко ще ръководите, но тя е заинтересована до край пълната истина да знае. Да каже истина. Истина, да. Пълната истина. Това е отношение към патето. Не го правите, защото всичко е против това, което казвате. Своята последна дума пред почитаемия съд смятам за свой дълг да заявя пред съда и чрез него на българската общественост, че никога не съм бил в служба на английското разузнаване. Никога не съм взимал участие в престъпните заговорнически планове на Тито и неговата клика. Какво искате от съда? Винаги съм се отнасял. Какво искате от съда? С уважение и почит към Съветския съюз. Иван Стефанов Хаджи Матеев. Граждани, съдии и съдебни заседатели. Аз извърших едно от най-тежките престъпления, увреждащи най-жизнените интереси на българския народ и държава. Всички престъпления, които извърших аз, участие в заговора, шпионаж, вредителство, извърши и Трайчо Костов. Но има и една разлика между нас. Мен дълбоко ме вълнува обстоятелството, че той току-що отрече и каза тъкмо обратното. Аз съм потресен от дъното на душата си от факта, че човекът, който беше пръв между нас, главният организатор и ръководител на противодържавния заговор, който ни доведе до подсъдимата скамейка, не намира в себе си мъжество тук, пред съда да каже цялата истина върху престъпленията, извършени от него и нас. Изглежда, че Костов, който е бил по-рано полицейски провокатор, иска да остане до край провокатор. Иска да потвърди още веднъж преценката, давана за него, че е подлец и предател.